разглеждаме живота като възможност за преживяване на дадени състояния, по този начин доста по-добре ще успяваме да възприемем всичко около нас. Примерно някой човек, ако е роден в кралско семейство, друг като просяк, нито един от двамата няма да има време в един живот да живее възможността да усети какво е, ако си просяк, да бъдеш крал и какво е, ако си крал, да бъдеш просяк. Така че ако разглеждаме живота в тази особеност по този начин, че ние сме тук за да изпитваме различни възможности на преживявания и техните отзвуци върху нас и тази опитност, която ще натрупаме в нашата енергийна сигнатура, тя ще продължи да бъде с нас и през следващите ни прераждания, тогава няма никакъв проблем. Животът е красив във всеки един момент, в който си изцяло изпълнено, имаш всичко. Седиш и цъкаш приема пръстъчки. Ето, аз седиш и цъкам пръстъчки. И се чувствам много готино, че в момента имам тази възможност да седа, да си хапвам пръстъчки, да съм здрав, и топличко в колата. Това е моята опитност и възможност в момента. Като такава да изпитвам тази опитност и да разбера какво е. Гледам отвънка, хора ходят, студено име, някакво дете, видимо на 12-13 годинки, момичице, ходи мръзне. Това е нейната опитност в момента, да разбере. Един ден си каже, спомням си ония януарски ден, в който ходих по тротуара и измръзвах от студ. Тя няма как да знае какво е да измръзваш от студ, ако не ходи. Този ден не е била навън. И след това да оцени топлината. И всъщност, животът е красив във всеки един миг. Да, има неща, които може да определим като ужасни, отвратителни, безумни, безпрецедентно, въобще няма и дума какво да се обери за това, че да се каже нещо хубаво за тях. Но това са едни опитности в този живот, който ако не премине човек през тях или не е преминал, то няма как да знае какво е. Може би в миналите ни животи много от нас сме били убивани, може би сме били поставени под някакви огромни мъчения, но само така сме могли да разберем какво е това. Затова не се депресирайте, не си мислете, че нещата са случайни, не е така. Истината, че си има дълбок смисъл за всичко, което се случва и то не е, както казвам, случайно, а е по начина, по който ние сме. Ние не получаваме това, което искаме, ние получаваме това, което сме. Това, което носим в себе си, излъчваме и което е нашият път. Така че това, което сте избрали, приемете го, оценете го, живейте го всеки един момент. Смятам, че това е една прекрасна философия, възможно най-добрите начини за преживяване на тази реалност и това време, на което сме тук и сега, защото ние нямаме абсолютно нищо друго, освен тук и сега. Това е целостта на живота. Всичко, което можем и искаме да разберем и да имаме и да сме, е тук и сега. Живееш, оценяваш, ако можеш, вървиш по пътищата и законите на доброто и на любовта, защото там е развитието и там е градежа и това е. Там се гради. Естествено всичко друго, което се случва, което ние определяме като негативно, пак има своята роля и тя не е никак лоша. Да, лоша по своето същество и разбиране от нас, но е необходима, за да разбереш какво не трябва да правиш и да направиш разликата между доброто и злото, така да кажем. Ако можем въобще така да ги определим, защото, пак казвам, това са нашите прецепции, а това са събития и неща и въобще определения такива, каквито са. Това е част от Всевишния, от всичко, което е. Така че, това е положението.